Айде, мамо! Браво! Айде, заведи! Ела, мамо! Идете, ма! Ела, значи! Браво! Браво! Зад нещата. Чакай. Еми точно за това. Мишо, избери си нещо. Избери си, мамо, нещо. Защото съм безработен. Той позира. Стане манекен. Види се, гледа зад нещата, които му гледа. Ейде, мамо, направи. Ела, мамо, това нещо да си избереш. В България манекени не иска. Тя само... Ще стане сладкар, сигурно. Ето ти, мамо. Сега си избери нещо, мамо. Какво ще си вземеш на тук? Сега Мамо, бъди се тук. Мамо, виж тук нещо си избери. Виж тук колко много неща има, мамо. Я виж колко неща има тук. Я виж, мамо, тук колко много неща има. Гледай, виж, тук има разни неща и тук. Виж колко много. Какво, мамо, искаш да си вземеш? Какво, мамо, да си вземеш, искаш? Я виж. Гледи. Ето. Айде, гледай ги. Айде, я да минеш. Той види, че айде да ме снимат малко да време. Нищо още. Айде, я гледай, и другите, айде. Теди, виж, мамо, тук има някакви неща. Няма Теди, мамо. Гернада взема. Ема не го е взел, чакай сега. Само го пипва. Ето си го замесила за масата и иска да го вземе. Чакайте, бе, чакайте. Не го е взел. Да, вторио. Айде, всичко взе на земята. То, мамо, това ли си не? Кое си избираш, мамо? Ела, значи. Абе, не му се работи, бе, Диди, не разбраш. Кое, мамо, ще си вземеш? Диди, добра, какво да правиш? Телефона, вижте. Това нещо в телекомуникациите. Вече няма батика, бива комнаш. Айде, бийте с мен. Нищо, мен ме устройва носител на диаманти, така че сега детето като иска да има верига. Излезе това първо. Бизнесмен с бизнес с диаманти, така. И Дара е оставя. Ето, мамо, ето ти го това. Да? Диде, да отчупиш лицата да ти... Да. Айде да го накачи малко, сега да го поздравиме за избора. Я, мамо, виж. Дай на Дари, мамо, дай на Дари. Цюнкайте ги, мамо. Мами, Ще го цункаш? дай на Дари, мамо. Той видя при Теди, мамо, дай на Дари. Няма, той видя мамчо. Ама чакай да събереме първо нещата тогава. Мамо, ти ще му готвиш манчи или става ножица? Да, ще му готвиш манчи, видя ли? Къде е плика си? Какво е комуникация? Какво става? Битката ли са ти взели? Битката са ти взели. Това е учебника да отиде. Не, часовника къде отиде? Взехме ли да съберем? Витка, дай учебника. Учебника само да Виж къде е. Мило, гушка и Дара. Гушка и Дара. Гушния. Еми е така. Така. И сега ти давам едно парче и тичаш на там без да се спъваш. Да се връщаш, чули? Така ли се прави? Да. Докъде тичам? И може и там. Може на север, но обикновено се Мъжете се оттам да тичат. Аз това не го знам. лицата, Ма се отиде. Дара ми трябва да гледа.
Бързо тичай, На ние, че по-голямо. Не, айде бързо. Ела. взимай едно парче. Взимай, трябва да тичаш с парче. Ето, мам. Ма да иска. Айде, не. Взимай и тичай. Айде сега да бързо. Айде, Айде си. Иво, айде. Какво да правим? Да тичаме да там? Айде, дръж. Свиня, айде. Вземи парче. Точно. И сега бързо тичаш. Бързо тичаш. Тичай се. Нека така. Ето го твоето парче. Ние да ти дам, ние. Ето го твоето парченце, маме. Ама. Седи. Рече ли? Я да се видя. Да я държа, обаче не знае. Айде, виж. Трябва ти трябва дисциплина. Да колко е Браво! Не искаш ли? Ама ще тичаш ли? Е, как не? Не. Бързо трябва да тичаш, за да не се спъва Теди. За да не пада. Чули? Айде, Взимай и тичай. Вика няма. Браво, Теди. Любов! Взимай. Това може ли да го съберем? Това може ли да го съберем вече? Кой остана? Айде, ти къде седиш там? Айде най-големия. Чакам да ми извикат. Мамо, пази се. Кой? И папка от битка да Айде, прави. саботира нещата. Иво не. Айде сега, първо тичаме. Иво не. Вземи. Ние, айде, ела. Затова не искат да се Ела, айде, няма да тичаш. Айде, става да тичаме с тебе. Каква битка направила Диди? Тя няма да се спъне. Айде. Аз няма да се спъне. Вече последна. Ди, много опит си направила. Така? Не съм я пробвала. Кой остана песаче? Баба. Бабите може и накрая. Бабите са най-важни. Когато си няма баби, е много стечам сега. Баби, така е. Няма да тичаш. Има на масата един. За мен е да я? Моля. Али? Вижда ли се ръката? Друг гост без парче. Коя е най-добре?